предизвикателствата? Да! И получих едно голямо обещание от всички вас, че на 4 и 5 ще ми разказвате кое от предизвикателствата ви е било най-интересно, нали така? Да! Обещавате ли? Да! Вече ви разказах за четвъртия клас, нали така? Да! И се запознахте с двама от тях. Да! Изненадите от четвъртия клас продължават. Сега четвъртия клас заедно с едни малко по-големи батковци и какички от седмия клас ще ви разкажа за Коледа и Пътни вечер. Седми път. Надявам се, че ще ви е интересно. Най-важните семейни празници, посетени на дома, близките на семейството. В различните краища на страната, народът нарича 24 декември по различен начин. Малко Коледа, казана вечеря, вечерния и неявка. Нека се закупим в традициите и обичаите на Пътни вечер и Рождество Христово. Коледа, или както е по-правилно да се каже, Рождество Христово, е изключително важен празник за нас българите. Той е наситен с много символика, богата обреди, причина за това е, че не само Пътни вечер, а целият тридневен празник на Рождество Христово се пада в изключително преломен момент през годината. Нейният край, когато всичко се разрушава и умира, за да се изгради наново през настъпващата нова година. Всичко, което се прави в тези празнични дни, ще има цел да донесе плодородие, здраве, добър късмет и благополучие. Това зависи каква ще бъде годината. Добра или лоша. Това е празникът, с който отбелязваме раждането на Спасителя и светлината на света на новото начало на човечеството. А по този начин, припомняйки си всяка година нови отново това раждане на Христос, неговия земен път, ние се стремим да бъдем по-добри от вчера и така да си направим живота по-добър. Елата, елата, деца! Тази нощ е вълшебно. Светлина да разказваме. Се разказвате за храната. Разпоредът ваша да бъдете. Това специално дърво се отсича на 24 декември сутринта и се внася по тържество в къщата. Стопанката му го полива с малко много слагало и тамян. Той се запалва и гори през цялата вечер в нещо. Не трябва да се загасва, защото ако се казва, но може да смете за гума. Това сега кажете, какво знаете ли за гума? Той е символ на новото слънце в къща, защото носи новата светлина и връща с новата година. Всички светии и починали предци. Господ, Богородица,
Малките ще идват. Малките ще идват мрежни други. Това са така наречените спомени и прекрасни. Това са ни така хранено от Иисус Христос до Йордан ден, когато Иисус Христос е покръстен на Галилея от Филанкас. Трябва да избягваме изразването тези дни, да се предпазим, а да се наложи да излезе, трябва в себе си да видим с всичка чесън, кадян или кръст от пътета от Сърчина. Здравейте, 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 здрав
чака ни друг път, дружина, да тръгваме. Към вас, към учениците от първи клас и ви показаха тези обичаи на българите. Как се посреща Коледа? Вие разбрахте ли? Да. Какво се прави, колко ястия, какъв е бъдника, какви наричания се правят? Благодаря на колегите, че показаха такъв екипен дух. И тук са колеги от начален, от прогимназиален етап, от непедагогическия персонал. Благодаря ви, колеги, за това, че внесохте коледния дух и коледното настроение в основно училище Панайот Молов. На всички желая да сте живи, да сте здрави, да има повече благополучие в семействата ви, в училището, да има повече доброта, човечност и много-много късмет. Светли празници! Благодаря, госпожо Марана! Амин! Амин! Браво!